Млада жена загина, друга е ранена след катастрофа в Шумен. Задържан е 18-годишен дрогиран шофьор. Кола с 4 нелегални мигранти катастрофира в София. Шофьорът е избягал. Нови акции срещу битовата престъпност и купения вод в десетки населени места. Колко са задържаните? Предаваме на живо. Не спиех мълчува, те бляха като некои иничери чудят вътре. Като некои иничери. Петра е! Очаква се днес разследващите авиокатастрофата край Безмер да се срещнат с катапултиралия летец. Какви са версиите за инцидента? Днес ще бъде разпитан официално от колеги. Той се намира във ВМА София. Вчера беше в шоково състояние на системи. Започват новините на Нова. Довери се на опита. На 29 септември започват обедните новини на Нова. Аз съм Невена Василева. Здравейте! Продължава разследването на инцидента с военния самолет Су-25, който се разби вчера на авиобаза Безмер край Ямбол. Катапултиралия пилот е в стабилно състояние във военно-медицинска академия. Очаква се днес разследващия екип да се срещне с него, за да го разпита за проблемите по време на тренировъчния полет, довели до катапултирането и разрушаването на самолета. Има ли вече водеща версия за катастрофата? Димитър Иванов ще ни каже повече. Добър ден! Добър ден от авиобаза Безмер. Не, на този етап разследващите не споменават коя е водещата версия. Работи се по трите версии за техническа неизправност, за пилотска грешка, както и за непредвидени обстоятелства, като например това да се появи птица внезапно от някъде и да създаде проблем. Знаете, инцидента стана малко след 14 часа вчера след обед. Тук в района на самата авиобаза от много ниска височина е катапултирал пилотът, който е опитен пилот с над 750 часа във въздуха. Парашутът му се е отворил въпреки спекулации. Че това не се е случило. Вероятно и това е спасило живота му. Самолетът обаче е изцяло разрушен. Открита е вече черната кутия, от която се очакват данни, които да помогнат на разследващите да стигнат до окончателната истина за това, което всъщност се е случило тук. Вижте още. Минути след два следобед, при опит за кацане след тренировачен полет, на авиобаза Безмер пилот катапултира, а самолетът става на парчета. Катапултира, което е правилното решение в случая. Катапулта е задействан, бил е в изправност, благодарение именно на това, че парашутът се е отворил, пилотът е в добро здравословно състояние. На място се намериха останки от самолета, който е тотално изгорял, западен е само част от едното крило и опашката. Полковник Пайо Дончев има над 750 летателни часа. Познава добре самолета Су-25. Все още не е успял да обясни какво се е случило. Днес ще бъде разпитан официално от колеги. Той се намира във ВМА София. Вчера беше в шоково състояние на системи. Успя ли да сподели нещо или не, на този етап? Не, свързани, нищо не е казал, което има отношение към делото. Предстои да бъдат назначени експертизи и да бъде разчетена черната кутия на самолета. След ремонта им в Беларус преди 4 години самолетите Су-25 са напълно реновирани, а експертите смятат, че техническата неисправност е малко вероятна. Много малко е вероятността и двата едновременно са отказани. Така че по-скоро нещо с системите на самолета, по-скоро с системите, които управляват височината и насоченото на самолета. Според експертите, поддръжката на самолетите е на ниво. При изпълнение на 50 часа от машина се извършват определени процедури. При този самолет техниката е доста подсигурена, дублирана, за да може, ако откаже нещо, да премине в друга резервна система. Срокът за разследването на инцидента е 2 месеца, но вероятно ще бъде удължен. След вчерашния инцидент останалите 7 самолета Су-25 са приземени. Те няма да летят, докато не станат ясни всички обстоятелства около катастрофата тук на авиобаза Безмер. Димитър Иванов, благодаря ти. Млада жена загина, друга е ранена след тежка катастрофа в Шумен. Инцидентът е станал с нощи на кръстовище с кръгово движение. Колата на двете жени е ударена от мощен джип, управляван от 18-годишен младеж, който е дал положителна проба за наркотици. Той е задържан. Мощната кола е собственост на фирмата на майка му. Той е правоспособен шофьор от едва 4 месеца. Според окръжния прокурор Орлин Куздов, автомобилът, управляван от младежа, се е движил с над 80 км в час. Прокуратурата ще поиска постоянното задържане на момчето.
Инцидент късно с нощи с такси, превозващо мигранти. Автомобилът е катастрофирал в квартал Модерно предградие. По неясни за сега причини колата се блъска в пункта за годишен технически преглед. Сигнал за случилото се е подаден късно вечерта. Ранени са 4 пътници, шофьорът на колата се издирва. От спешна помощ съобщават, че пострадалите са на възраст между 30 и 35 години. Откарани са в Пирогов и болница Света Ана. Единият от мигрантите е в много тежко състояние, заявиха от лечебното заведение. 3 дни преди изборите, нова серия акции в страната срещу битовата престъпност и купуването на гласове. Жандармерия и полиция проверяват квартали в Благоевград, Горна Оряховица, Русе, Бургас, Велико Търново и Бяла Слатина. Има ли арестувани първо към Мартин Георгиев и акцията в Горна Оряховица? Здравей! Здравей, може би най-много арестувани пред тази акция има тук в Велико Търновско. Всичко започна на това място пред полицията в Горна Оряховица. Около полунощ тази сутрин нарано бяха приведени 5 души. Ние видяхме, ще видите на кадри тяхното задържане за различни видове престъпления, от гледане на наркотици до кражба на скъпи инструменти. Също така имаше и лице, което беше за общо държавно издирване. 8 души пък бяха задържани в Велико Търново. Ще видите и кадри от там, от едно хотелско място, така да го наречем. Трима мъже и няколко жени бяха изведени. Те за кражби, а жените за проституция. Това, което стана ясно обаче за изборното законодателство, е, че сигналите са 20, които се разследват, от които има образувани едва 3 досъдебни производства. 2 за повреждане на имущество на една шатра, предизборна шатра в Велико Търново, и едно досъдебно производство срещу агитация и опит за покупко-продажба на гласове в едно село, за което ще ви разкажем в централните новини, но сега нека да чуем повече от органите на реда. Имаме сигнали за извършени кражби на вещи, на скъпи инструменти, които са в ход. Лицата, които съобщихте, се борят към районното управление. Те са 5 на брой, предстои да бъдат задържани. Образувани са общо 8 бързи производства, като от тях 6 за притежание на наркотици, едно е за управление на моторно превозно средство след употреба на наркотици и едно бързо производство е за управление на моторно превозно средство без регистрационни табели. Имаме образувани 3 досъдебни производства, като едното е за евентуално купуване на гласове. Другите 2 досъдебни производства са свързани с изборното законодателство за унищожаване на шатра на предизборен щаб на определена политическа партия. Заради тази акция в област Велико Търново под блокада осъмнаха град Горна Оряховица и определени квартали на Велико Търново, но тази блокада преди броени минути беше свалена, но въпреки това акцията продължава до полунощ на 2 октомври. Мартин Георгиев за акцията в Горна Оряховица, региона. Благодаря ти. Сега към Антон Чавдаров, който е в Благоевград, където от сутринта жандармерия и полиция проверява квартали в града. Антоне, каква е последната информация при теб? Има ли задържани? Здравейте, добър ден. 4 задържани. Това е резултатът до сега от специализираната полицейска акция, която се провежда на територията на Благоевград. Припомням, че и вчера имаше 2 задържани за подозрения за купуване на вод, така че общо 6 за последните 24 часа. Акцията днес започне още в ранните часове на деня с арест на мъж в квартал, близо до квартал Предел в Благоевград, въпреки несъгласието на неговите близки, които твърдят, че той не е виновен и с купуване на гласове никога не се е занимавал. Репортажа. Акцията в Благоевград започна малко след 7 часа. По сигнал полицаите влязоха в къща на улица Балкан, на изхода на квартал Предел. С белезници отвътре беше изведен мъж. Близките му останаха възмутени. Не знаеме причината. Не знаеме абсолютно нищо. Никой не ти дава обяснение каква е причината. За избори става въпрос. За някакви избори става просто. Сигналът е за купуване на гласове. Ами не знам, не знам. Абсолютно нищо не знам. Те не ми дадоха никакво обяснение. Не спиех мълчове. Те филяха като някои иничери влизат вътре. Като някои иничери. Да... Това е. Това ли е справедливостта? Мъжът е заед в строителния бизнес, слагал дограми. До сега не е бил арестуван и никога не се е занимавал с търговия на гласове, разказаха близките му. Никога не съм очаквал да се занимава с избори и такива неща. Това е абсурд, ви казвам.
Просто не мога да си го обясня. Ако искат така да набират точки за дейност, това не е дейността им. Това просто не е човешко, което го правят. Не, няма такова нещо. Всичко е лъжа. Четиримата задържани при акцията днес са известни на полицията. Свързани са и с престъпления и с нарушения на обществен ред и в минали периоди, както и при минали избори. Така че тези лица са известни на полицията. Акцията на полицията е и срещу наркоразпространението, битовата престъпност и нарушенията на пътното законодателство. А днешната акция е поредната за региона, след като преди два дни в Кюстендил и Дупница бяха съставени общо 12 предупредителни протокола заради съмнения за евентуално участие в купуване на вод преди изборите в неделя. Полицейското присъствие тук в Благоевград продължава и към момента да е засилено. Това е за сега тук. Антон Чавдаров за акцията на територията на Благоевград. Благодаря ти. Пореден спор между главния прокурор Иван Гешев и министъра на правосъдието Крум Зарков. Поводът е питането, което Зарков отправи към Конституционния съд, за това има ли право главния прокурор да взима под надзор дейността на различни институции. Двамата тълкуват правомощията различно, окончателното решение се очаква. Това е един от малкото механизми гражданите и гражданското общество да се защитават от административен произвол. Държавните институции не работят, не си изпълняват задълженията и те казват, ние не работим, но българските граждани чрез прокуратурата или прокуратурата нямат право да ни питат работим или не работим и ние искаме да не работим без никой да ни пита и без да знае, че не работим. Мислите ли, че прокуратурата трябва да се занимава с качеството на сладоледа? Разделението на властите е постановлено с българската конституция. Администрацията, т.е. изпълнителната власт, контролира определени неща. Прокуратурата трябва да гони престъпниците и да отменя актове тогава, когато те са незаконосъобразни. Това трябва да прави според Конституцията, не според мен. Служителите на РЗИ и Бургас на протест заради обидно ниски по думите им заплати. Дадоха заявка, че ще излязат на една от основните пешеходни улици на Бургас. Цеца Алексова е с недоволните. Добър ден! Добър ден! За пореден ден част от всичките 130 служители на регионалната здравна инспекция в Бургас, вместо да почиват в обедната си почивка, са отпред пред сградата на инспекцията на протест. Въпреки, че вчера те получиха отговор от здравния министър, че се търсят варианти за компенсация, тъй като няма законова рамка, на база на която да бъдат увеличени техните месечни възнаграждения, те отново са тук, смятат, че заплатите им са обидно ниски, тъй като повечето от хората, с които разговарят, казват, че заплатите им са под 1000 лева, настояват месечното им възнаграждение да бъде увеличено поне с 30%, за да могат да продължават достойно да изпълняват своите задачи по места. Информация на Цеца Алексова. Благодаря ти. Съвет по сигурността при премиера Гълъб Донев днес заради ескалацията на напрежението след обявената частична мобилизация от руския президент Владимир Путин. Целта е заедно с службите да бъдат предприети мерки, с които да се подготви местната власт, ако обстановката се усложни. Преди няколко дни беше проведена консултативна среща при държавния глава Румен Радев. След нея стана ясно, че пряка заплаха за националната сигурност на страната към този момент няма, но съществуват редица рискове. Русия ограничи достъпът до границата с Грузия. Десетки хиляди руснаци бягат в съседната страна, за да не бъдат мобилизирани за войната в Украина. Ограничаването беше оформено като решение на Република Северна Осетия. Нейната управа обяви, че няма да допуска на своя територия автомобили с регистрация от други части на Руската федерация. Това би трябвало да спре огромния наплив, който формира 15-километрова опашка на най-често използвания граничен пункт. Грузия е само една от дестинациите, към която бягат руснаците. Опашки има още на границата с Казахстан и Финландия. А самолетните билети се изкупуват в момента, в който се появят, често на цена от няколко хиляди щатски долара. Аз избягах от мобилизацията. Не искам да убивам в името на режима в Русия. Незаконен режим, намирам го за престъпен. В армията не съм служил, но получих призовка. Пишеше да се явява военния комисариат за сверка на документите.
Пределно ясно е, че ако бях отишъл, целта на посещението щеше да се смени. Ние пътувахме с кола, но осъзнахме, че сигурно ще отнеме седмица, за да преминем с нея. Зарязахме я и продължихме пеша. Пак ни отне един ден ходене, за да минем границата. Не беше лесно. Бойни самолети кацат на основната магистрала в Финландия. Страната затвори един от главните пътища северно от столицата Хелсинки. Следващите 5 дни той ще бъде използван като военно летище. Това е част от военната стратегия на Финландия. Тя предвижда в случай на вражеско нападение авиацията да бъде разпръсната на много места. Има няколко магистрали, които да бъдат превърнати в летища. От десетилетия тези планове не бяха прилагани, но нещата се промениха след като Русия нападна Украйна. В началото на Втората световна война по подобен начин руснаците нападнаха Финландия. Споменът от този опит накара страната ускорено да търси членство в НАТО и да възражда военни програми от студената война. Заплахата от Русия, както и действията и в Украйна с крилати и балистични ракети, показват, че концепцията с разпръснати военни сили е правилна. Целта на това учение е пилотите и екипите да натрупат конкретен опит в действие на подобно място. Тежки наводнения във Флорида. Ураганът Иан вече достигна американския бряг и буквално заля хиляди имоти. 2 милиона души са без ток, казват от управата на американския щат. Стихията достигна Флорида като ураган от четвърта категория. Проливните валежи се комбинират с повишено ниво на морето, което залива крайбрежните райони. Най-засегнати са западните брегове на полуострова. Още преди няколко дни властите във Флорида предупредиха стотици хиляди жители на тази част от щата да бягат от стихията. Най-тежки са проблемите в залива Тампа. Това е гъсто населен район, застроен само на няколко метра над морското равнище. Вятърът ще носи останки във въздуха. Наводненията ще са толкова големи, че да отнасят автомобилите. Не стойте навън. Ако живеете в югозападна Флорида, трябва да намерите къде да се подслоните на закрито. Не излизайте на пътищата, а след като ураганът удари, не бързайте да се връщате, ако сте се евакуирали. Ако има голям наплив, може да бъде затруднено оказването на помощ, което за някого да е въпрос на живот и смърт. Сега кадри от космоса. Още една снимка от телескопа Джеймс Уеб. Тя е на спираловидна галактика на 29 милиона светлинни години от Земята. Галактиката се нарича IC-5332 и има бели спираловидни ръкави. НАСА обяви, че за първи път могат да бъдат наблюдавани такива подробности на този тип галактики, тъй като обичайно са покрити с прах. И отново у нас обновената централна минерална баня в Банкя отваря врати днес. Реставрацията на банята отне няколко години, а целта беше тя да върне автентичния си вид. Запрян Запрянов ще ни разкаже повече сега. Здравейте, така изглежда реставрираната минерална баня в Банкя. Самата реставрация отне няколко години. Ние в момента се намираме при един от големите басейни в историческата сграда, като препоръката на експертите е хората тук да не прекарват повече от 20 минути във водата, тъй като тя е силно минерална. Иначе от утре историческата сграда вече ще има и работно време от 9 до 20 часа. Банята е известна още и като царската баня, тъй като е построена по времето на цар Фердинанд. За нас това беше истинска кауза, не просто задача. Първо да съхраним, да възстановим тази културна ценност за цялата страна, но разбира се най-вече за Банкя, така наречената царска баня. И второ да намерим начин в тези трудни кризисни времена да я отворим за посетители и тя всъщност да върне наистина духа на този курортен град. Такива са новините до този час. Следва спорт с Велислава Миланова. Приятен ден! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова.